Айде, иди. Чакайте, чакайте, чакайте! Я, елате да ви снимаме с кончетата, бързо! Застанете там. Виж кончетата там. Да ви снимам с кончетата. Да, дръждай си, дръждай. Ти ще снимаш? Добре, ела така. Мила, ела ли? Сега. Снимай това. Снимай. Ама само, че не ме руши да я снимам високо, ако сега път има. Ела не само. Няма тук и да не закринаш. Снимаш и так. Снимай още една, снимай още една. Тя на всяка снимка гледа какво. Снимай още една. И задръж копчето. Или сега там. Или при малко. Ела при мен. Абе, ела. Бързо. Бързо, бързо, ела да те дигна да те снимам с кончетата. Ела бързо, ще се снимаме всичките. Бързи, тати настройва апаратчето. Бързи, бързи. Ела, тук, сажаш тачка, че тича. Ама Инка, не ме бутайте, ще падна, бе. Бързи, тичи. Зеле. Трябва да снима обаче. Снимава ли то? Я тук да ви снимам. Бъдете се тук да ви снимам. Все едно сте друг град. Връщайте се. Връщнете се, де. Ема не се отпирайте, изправете се. Айде да минем през там, през магазина. Не от тук, не. Не от тук. Ела, че минем на магазин, ще ходим. Да видим, ако се харесва нещо. Къде го видяхте този смот? Пяца Сан Марко.